Здравейте хора, аз съм Мишелка и тук до мене, аз ми съответства така. Правим нова поредица, защото миналата нещо се бъгна там, развали се. Са лорда. Да, така. Пиша, какво да напиша Мишока. Така хора, решили сме в тая поредица. Напиши някакъв сит. Да видим къде ще напусне. Не, няма пиша си. Добре, мога да напуснеш някакъв сил. Така. Добре, готик. Оу, е! Влизаш ли? Така, хора, Да, ето. решили сме този път всеки сам за себе. Да, всеки си намира материали и такива. Добре, аз намерих. Какво? Да, и аз такова, и аз за ти отидах, виж. Окей, аз вземам едното растение, ти вземаш. Абе, взимай го, бе. Да, ти си на друго място просто. Нали знаеш, че трябва да си след мене. Да, бе, ясно. Всеки сам за себе си, всеки сам ще се строи къща. Да, и само дето ще търгуваме. Да, само ще търгуваме помежду си, да кажем, някой казва... Кацеляните по-скоро. Да, кацеляните. Например, 21 вълна за един емералд. Нещо такова. Да. Така да се поберат тия. Те ще ми послужат. Колко такива имаш? 12. Да почвам да търгувам с тебе. Не. Да. Чак не всичко ще се продава. Така, ето вижте ми новия скин на вената. Да, така. Това е тъпа крава, няма ли да умреш? Така случайно. Най-накрая умре. Така. Ей, да ме оставиш някой на мене, аз заубия. Да, бе, аз не да ги бъдем всички, аз се тръгвам да се къв, защото... Аз те виждам, но чакай да не се изгубиш. Ох, човек, аз ти виждам името. То е достатъчно. Така. Виждам. Ако виждам едно нещо, ще правиш, бе. Се къси. Аз се виждам крава за тебе и аз ще убия, не ти. Добре, бе. Защото на мен не трябва месо. Има и прасе, той е за мене. Чуле? Има още едно прасе, което е за мене. Къде отиде? Точно за това. Абе! Това прасе е за мен. За мен. Добре. Аз бях за друго. Така, направих си меч. Това баде. Това е моето, бе! Остави ми го, бе! Добре. Не, бе, то другото беше твое. Добре, нищо. Това вземем това. Това е моето, бе! Ти каза... Аре, бе, даде по една паржова. Така. Видим. Хубаво, така. Нарочно да не го взема, да не се да към нас, нали? Тук дарвам моето. И сега ще отсечем за къща. Аз първата нощ няма да се старая първия ден нощ да си правя къща. Аз повече за вълна съм. Да, обаче няма май вълна много. Там има такова, бе. Прасчо. Аз нямам много храна. Аре, ще го убивам с кирката. Еко. Да, бе, просто тази. Така видях един прашчо за мен. Здравей! Ти виждаш ли ми името? Чакай, аз да виждам целия. И та някъде там. Така, И аз за двете виждам. пържолки. Прашчо. Добър прашчо. Хубав прашчо. Айде. А още едно дърво ще замине. В името на добрата кауза. Девек му. Тук си прави нещо като мина за камък. Не ми влизаш. Бе, нищо не се пипаме. Да си тук по дърво. Аз моята къща разбрах вече къде ще правя, тъй че.
Така ще е по-готино всеки сам за себе си. Мгм. Защото... Добре, тук ще се прави къща. Охо! Добре. Ей! Защо дисконект? Какво стана, бе? Аз те виждам, бе. Ето Да. то. Влизам. Хубаво, служи с крафтинга. Майтапя са, бе. Сега ще направя. Чакай, не Между другото, аз крафтвах от твоя, направих си кирка. Ти ме разбра. Нищо. Аз само е тъй. За една кирка, не за нищо друго. Аз не че и аз се направих. Взели ми ябълката. Каква ябълка, какви петля, бе? Сега тука... Добре, тя още там. Съм бъднала нещо. О, кокошка и вълна. Те са за мене. Ясно да. Дето аз не мога бягам. Не в печката ми, бе! Не бе, аз ще... Не! Аз ще... Той е моя! Той е моя, бе! Къде е моят? Не знам, махай се, той е моя! Така видях овца. Тя е моя. И... Здравей, сладур. Така, мерси за вълната. Тук ние се развиваме заедно общо взето. Ти намираш овца, аз намирам овца. Гъба. Няма да вземем, спомня гъба. Кой му трябва гъба? О, супер, намерих си място за къща. Край, тук е моето. Не, добре. О, да, всъщност моя крафтинг тейбъл е бил в мен. Добре, така. Направих си дърво. Всъщност. Сега почваме да се прави къщичка. Аз ще я направя както в моя лорд. Окей. Мъничка, така хубавичка. Ясно. Чувам зомбита и тебе виждам. Точно там. Всъщност не, няма да е точно като моята къща. Бъде малко по-различна. По-скоро по-яка би трябвало да е. Не. Да, кой те зуба, че правиш яки къщи? Дали? Аз правя много лоши къщи. Ако някой ме помоли да му направи къща, Да се бега. да не се чувствам пранкнат. Време да насъчим още дърво. Да, и аз чувам за дърво. О, кокошчица за Колко мен. мен има много дървета просто. Аз май трябва да... Чувам зомбита. Тикви. Добре, остави ми едната. Всеки сам за себе се забрави. Хубаво, значи ще търгувам. Да, какво... Семена. Добре, семена от тиква срещу... Казвай. 6 каба. Колко? 6. Да, бе, да. Няма. Казвай друго. 3 каба оставя. Хубаво. 8 семена ми трябват. Тъй, че 3 каба оставам, нали? Да, бе. Супер, се е моето. О, овца, вече имам легло. Аз може и да не спрепавам. То и аз няма спа, ако те. Да, също. Тук там. На другия там. Аз го кажем остров. Всъщност майка 2, т.е. аз вече имам него. И какво? Да, 2 са. Супер. Но ще се и вече ще се заменят. Колко кабелстон каза? 3. Окей. Аз сега ще направя семена, искам да ги убия тези две. Изчакайте малко. Така, върнах се.
Аре, идвай. Идвам. Аз имам легло вече. И аз мам легло. О, кокошчица. Виждаш ли ми името? Не, обаче аз отивам към моята къща. Тъй. Ти ела, нали искаш? О, чакай, трябва да направя семената. Все пак. Колко? 8? Да. Готов си, брачет. Ху. Защо минута? Не. Ти виждаш ли? Овче, ела към моята къща. Аз да знам къде е. Аре, просто ти си лягаш. Защо? После я ще дойда. Просто... Аре. Аре, бе, човек, аре или идвай да лягаш. Аз лягам и сега. Само да си направя легло. Аз само да взема този и да го убия. Да, и аз. Тъй. Аре, и луната излезе, готов ли си? Лягай. Така. Аз. Искам да си играм с тя. Аре, сега идвай към Бини. Зомби. Малко зомби. Чакай. Аз вместо врата ще направя. Само да сменим, защото съм ходил много. Много трябва. Ще умреш. Примири се с това и ще свършим по-бързо. Да. Вървиш към смъртта си, Аре, дай ми семената. не казвам къде си. Еми, дай ми ги да си беше направил къща до мене. Там където бяхме... Ето, виж къде съм. Виж. Време. О, мага, бе, знам къде ти е къща. Просто... сега виж. Виждаш ли ми името сега вече? Да, виждам ти го. Да, и аз твой. Дай си за семената си. И после ти идваш до моята къща, когато да питам за нещо. Аре, отвори ме. То няма вход. Отваряй си там. Аре, идвай. Аре. Дай ми. Ето, заповядай това. Така, че към семена, след ти дай обсидиана. А какъв обсидиан, бе? Не обсидиана, обърках се. Само да направя да. Така. Тук защо ти е щупено? О, Мърза да се прави врата. Кокошката е моя. Не, и просето. Идвам към къщата ти. ти знаеш къде е? Вървя след тебе. Не, аз не знам къде е. Еми, Майтапя са, бе, знам къде е. имаме си легла, вече усетим. Не ми трябват. Къде е твоята къща? Населението. Еми, по твоята къща трябва да се ориентирам. Мисля, че видях твоята. Дето е моята. Моята. Чакай, аз няма да идвам до твоята. Не ще идваш, когато ти искам нещо. И хора, това беше всичко от нас. За нови харесал клипа и чао!